Здравейте, намираме се в нашия магазин за пиана. Можете да видите, имаме много различни видове пиана. Разбира се, цените им са различни. Аз ще ви покажа само тези, които са в по-ниския ценови сегмент. Ето това пиано мога да го препоръчам много. Марката му е Funke. Най-важното за него е, че е с Renner механика. Това са най-добрите механики. Цената му е 1500 лева. Може с 500 лева първоначална вноска и останалото на изплащане. От немските инструменти това е най-евтиното. Марка Zimmermann, старо. Клавишите му са леко закривени. Срещу 100 лева можем да ги сменим и да изглеждат като чисто нови. Покажи. Цената му е 1200 лева. Това е възможно най-евтиното, което мога да ви препоръчам. Това е едно пиано Gaer от съвременните. По принцип те струват над 2000 лева. Това има леки външни дефекти. Има леки дефекти по лака. Поради това е малко по-евтино. Цената му е 1750. Малко съвременно пиано. Имаме достатъчно избор. Руски пиана на цени между 300 и 800 лева. Тях обаче не продаваме на изплащане. Всичко ни е с 5 години гаранция, на руските гаранцията е 3 години. Ако вземете немско пиано на изплащане, лихва няма. Готови сме да ви отговорим на всеки допълнителен въпрос.